Хората от видеото са възрастни и опитни в пиротехниката. Във видеото нямаше деца и животни. Този видеоклип е предназначен само за научни и развлекателни цели. Ние сме професионалисти. Спазваме мерките за безопасност за себе си и за околните. Не повтаряйте съдържанието. Сега ще тестваме колко барут има в Big Bang 5G. Ще го отрежем и ще измерим на кантарчето. И понеже не можахме да се здобим с барут, сме намерили тези патрони, ловджийски. За пилите ли бяха? За кого бяха? И ще отрежем патроните. Тук, както тук сме отрязали, но тук са 3 патрона и ще измерим колко барут има в патрона. Сега първо ще измерим патрона. Моля се гръбна. Аз му фанах професионалист. Сега маха ми са чмите. Всичко е професионално направено. Колко 1 грам. И сега се прави. Изключваме кантара. Слагаме. Така. Тук има малко. Това е барута. И тук да се види. Един грам. Толкова. Мъничко. Той го снима 1 грам барута. Значи 10 патрона, 10 грама. Добре. И време е да видим колко наистина грама има в 5G Big Bang. Дали има 5 грама. Вземем си сега листчето. И режем през средата. Тъмън ще ползваме фитила. И тук как му прерязвам това. Ато! Как прерязвам на Big Bang ато! Изсипваме. Това ще има бая барут тук. Охо, направихме грешка. Нищо, 1 грам е това. Сега ще го измерим колко е. Листчето е 1 грам. Това поне го знаем. Дали няма барута? Един днеска беше теглил на пак на някаква 5 грама гуша, ама излезе 4 грама. Така. Добре. Това е много полезно за всички пиромани по света. Сега. Натискаме. Включваме 1 грам е листчето. Преспадаме го. И получаваме 8 грама. 8 грама минус 1 на листчето. 7 грама барут има в Big Bang 5G. Той не е 5 грама, той затова грами толкова. Повече от другите. И така. И сега. Тук имаме 4 патрона барут. Ще да смесим с Big Bang и ще направим една пиратка и ще снимаме да видим какво ще стане. Ето тук събрахме вече барута. Имаме 14 грама, от които 13 са барут. Това е, което ще убием. Сега ще го пресоваме. Ще го сложим в фитилче и ще видим какво ще стане. Ето вече е готова. Снимай тук да се види на лампата. Ванката 9-7 бомбичка. 14 грама барут. Да видим сега какво ще стане. И вече сме на улицата. Специален поздрав за всички пираткаджи и мои абонати. Споделяйте видеото. Това е 14 грама барут. Ванката 9-7 бомбичка. Да видим сега. Дано да гръмни за всички вас, приятели. Айде! Иба, това мога гръмна, брат. Айде! Иба,
това мога. Не знам, брата, ма на мен ми пищат ушите на тебе. Тежко е. Това е оператора, между другото, оператора реве заплата, така че всеки, който може да се абонира, да сподели клипа. Нуждаем се от реклами, от споделяния. Ох, верно ми. И това 14 грама, представи си на 100 грама, брат, това ако съм ви се направи като хората. Ужас. Почваме да разговарям патрони за нова година. Ще тестваме новата къща на врачеда.